нашите амбиции и надежди са в този състав да управляваме България в следващите 4 години и да свършим абсолютно всички задачи, които сме си задали в договора, по ред на важността и под общото мото нулева толерантност към корупцията. Мотото на това правителство ще бъде нулева толерантност към корупцията. Това ще бъде червената линия, пред която нито един от нас, нито един от министрите не може да премине и тази коалиция ще бъде в този си състав само и единствено, ако това мото се спазва. Това е ясно и категорично. Всеки български лев, който ще бъде изхарчван от изпълнителната власт, ще трябва да бъде минаващ критерия нулева толерантност към корупцията. Прозрачност ще бъде друго мото, което е свързано с първото мото, което ще се опитаме да дадем. Но прозрачност няма да бъде само към изпълнителната власт, това ще бъде и към финансирането на медиите. Ще искаме да дадем ясна представа на българския народ, какви средства, при какви медии отиват, за да има пълна отчетност за това, така че всеки да е наясно, че тези средства са на данъкоплатците и те трябва да се изразходват по най-смисления начин. С други думи, вече няма да има непрозрачно финансиране от нечие министерство, към нечие медии. Това ще има един аршин към всички на пълна прозрачност. В момента, щом подписахме ние нашия договор, споразумение между коалиционните партньори, всеки един от нас даде собственото си обещание, че от тук нататък тези неща, под които се подписваме, включват, разбира се, както знаете, всяка една от главите започваше с нулева толерантност към корупцията. Всъщност, в това самото споразумение има всичките елементи на почтеност. Ако ние успеем да постигнем тези цели, то реално сме доказали, а не само говорили, че сме действали почтено. Втория ешелон на властта е много важно да се каже, че всеки министър идва със своя екип. Какво означава това? Означава, че те ще могат да назначат своите замминистри и по този начин отговорността, която всеки един министър носи, не може да бъде размита. Отделно, регулаторите, които до този момент до голяма степен са били само фиктивни, ще им се даде истинска сила, така че всеки един министър да е абсолютно сигурен, че ще бъде под надзора на тези регулатори. Отделно се споразумяхме между коалиционните партньори, че комисиите, които ще бъдат в Народното събрание, техните председатели ще бъдат не от същата квота, в която е министъра. По този начин слагаме допълнителна възможност за проверка на 4 очи. Така че това ще бъдат принципите от тук нататък, доверие на министрите, аз имах възможността да се запозная с всеки един от тях, пълен кредит на доверие, с ясни начини за проверка, с ясни общи цели и надявам се с крайни резултати, които всички вие очаквате. Накрая за отношенията с опозицията, не казахте и да се оттеглям. За опозицията надяваме се да имаме конструктивен начин на работа. Те като опозиция са длъжни да следят всеки наш ход и ако някъде някой от нас стъпи по грешен начин, да огласяват тази грешна стъпка, защото това е ролята на една добра и конструктивна опозиция. От тук нататък всеки един от тези министри не е министър на коалиционните партньори, той е министър на България, както казах. Аршина ще бъде един към всички и няма да има по никакъв начин разлика в третирането на министрите, както и очаквам от тяхна гледна точка това да бъде и помежду си. Ние трябва да сме един отбор, който трябва да решаваме общите задачи. Повторете. Коалиционните партньори, ако се появи напрежение. Начина на комуникация с коалиционните партньори от тук нататък ще бъде непрестанен. Няма да има моменти, където действаме еднолично, едностранно. Това, което се случи по време и на самото коалиционно споразумение, видяхме, че когато ние непрекъснато говорим, може да решим големи различия и гледни точки или времеви графици, които без непрестанна комуникация не може да се случи. Мога да поздравя част от лидерите и на коалиционните партньори, които са сред нас и министрите, с които сме комуникирали, че
този начин на непрекъсната комуникация ще бъде гаранта, че ние ще работим успешно и дългосрочно за болницата. Аз много се радвам. Асена Сербезова ще бъде нашия министър на здравеопазването. От тук нататък прибързани общи приказки няма да има. Всяко едно решение ще бъде направено на база анализ, на база ползи и рискове. И на базата на това ще бъдат взети решенията. Тези анализи ще бъдат максимално прозрачно направени. Така че за всеки отделни политики това ще бъде начинът. Днеска не е деня да дискутираме отделни теми, защото най-малко още не сме встъпили като министри, но това ще бъде подхода. За господин Асен Василев мога да кажа, че аз лично вярвам на неговия интегритет толкова много, колкото и на себе си, колкото и на всеки един от нашите колеги. Така че мога да ви гарантирам, че всяко едно негово решение ще бъде взето единствено и само в смисъла най-доброто, което може да се направи за българския народ. Затова ви го гарантирам, не бих влязал в повече подробности. В нашата обща дискусия с коалиционните партньори имахме една доста дълга и обобщена теза какво ще направим с нашата политика за Северна Македония. Ще се съобразяваме с това наше общо споразумение, но като цяло много има да спечелим и ние, и Република Македония от едно добросъседство. Това трябва да стане на базата на общо уважение и общ респект. И от тази гледна точка, това както се случи с коалиционните партньори до този момент, трябва да стане през добра комуникация и доста работа. Тоест нямате нагласа към момента да променяте българската позиция? Българската позиция остава както си е, но което искаме да направим е да надградим. Не искаме да продължаваме само с лозунги от едната и от другата страна на границата, искаме да седнем заедно, да работим в екипи по различните сфери и да сме сигурни, че през обща работа и комуникация вървиме към добросъседство. Но, казвайки това, нали ще отстояваме и българските си интереси.